Толкова глупости се наслушах по последния случай. Изумяваме това, как някакви хора тръгват да съдят други на базата на някаква скъдна информация. Къде отива разум и откъде тая омраза, бе? И наделява над всички чувства. Като болест над здрав организъм. В такъв момент ми се иска да съм само наблюдател. Да мине покрай мен, да замине заедно с страха ми. Ама едното си остава в мен. Установена е самоличността на открития труп в местността Дълбокия път край Хасково. Тялото беше намерено преди 20 дни. Чрез дактилоскопичен преглед, извършен от органите на МВР, стана ясно, че трупът е на 60-годишен мъж с инициали ГД от село Горски извор. В хода на разследването полицаите арестуваха и главните заподозрени – двамата му синове. Първоначалната версия, по която се работи, е, че до убийството се е стигнало след скандал за имот. Съдът реши да остави обвиняемите в ареста, въпреки твърденията на адвоката им, че са инсулиново зависими и има опасност за здравето им. Влез! Да, живеем. Здрасти. Познавал си? Познавам ги, да. Свестни момчета. Нямат прояви, досиета чисти. Он ги е бил като малки, малтретирал ги. Да, ама вече са убийци. Убийци са, да. Ще го поемаш ли случай? Да. Сигурен си? Сигурен съм. Това обаче означава, че забравяш за тях като за приятели. Това е без значение. Обадиха се, че ще дойдат журналисти. Сигурно ще вземат интервю от вас. Ще карате по кратката процедура. Получен сигнал, ще ги заведете на място на престъплението. Текат оперативно-издирвателни мероприятия. Има заподозрение, арестуване са. Тече следствие. Ясно. Действай тогава. Да. Влез. Все. Да. Що е? Що? Защото ми писна, бе, човек. Много добре знаеш що. Счупваме са. Заеми. Накрая какво? Защо с къде духа? Давай, казвай какво се случи. Таман бяхме приключили работа, като разбрахме и тръгнахме да го търсим. Няма таман. Колко часа? Таман. 6. Какво да го търсим, ние го знаем къде е. И като влязахме в кръчмата, и той още докато навидя и почна да нарежда. Момент. Името на кръчмата. Рубин. И почна да вика какви сме били, за нищо не сме били стали, че ако не бил той, какво сме ще да правим. Димек, кряскали сте вътре, карали сте се нещо? Не сме се карали, седнахме да си говорим. И аз му рекох, че се изхвърлих малко. Може да отида на паметника на Тодор Живков и да се изпикая отгоре, без да го вадя. Писал, за какво сте си говорили?
Той е за земята. За земята. Дет иска да я продава, да. Коя земя иска да продава? Нашата. Тя неговата, ама и наша. Ко правите тук, по Сърковци? Кой искате от мен още? За какво сте дошли отпред? Няма да продаваш земята. С нея си вадим хляба за разлика от тебе, пияница! Ей си, моя работа, майка ви е нея вече и ще правя каквото си искам. Абе, що утрепа, бе, каун? Кво е, бе? Утре, ако не си съберете багажа, го изхвърлям аз. Не работим с клиенти. Едно карове, си го плаши. Карота ли е? Карова ми. Тей, хубаво. Викаш, тръгнахте към колко тръгнахте оттам? Малко сме седели. 5 минутки. 10. 5. И след това като са постъмни, решихме да го издебнем. Говорихме се да го чакаме до къщата. Давай, място. Къде стана цялата работа? То до нас там, малко по-надолу. Тоест малко преди нас, преди да се прибере. Чакай малко сега, къде е това преди вас по-надолу? Там? Къде? Между нас и кръчмата. Има едно завойче таковата. Добре. Ама... Докато да го дебнем, той се беше напил, че сам падна. Качихме го в колата и отивахме да карахме долу на Папура. Там като го свалихме, той едва ходи. Сурка са такъв. Псува. И аз си носих ръката едно дърво. Ти или баткото го удари с сопата? Аз го ударих, не батко. Аз го отбих. Брат ми не е виновен. След това го вързахме го и за един камък там и го метнахме в водата. Какво става с брата Карамазов? Какво става, човек? Помни самопризнания. Честито. До животна. Как беше вашия кумшия? Нашия кумшия беше добър човек, хубав човек, помагаше на хората и на нас помагаше. Там му е място, тази пияница. Той умори майка им, тя ги докара до диабет. Весел човек, обичаше да черпи. Душата на компанията. Мислим за децата му, че са го убили, обаче тези деца, дето са го убили, това не е хубаво, това е баща, не трябва да се убива. За какво се караха най-често? За какво? За къща, за имоти, дялба, делятите, за животни.
Такива простоти. Те са много хубави, трудолюбиви деца. Никой не е чувал за тях лошо. Ама няма как. В коя къща няма караница. Оня ден седя и чета вестника. После гледам репортажа. Двама братя убили баща си след скандал с имоти. И сега тия де четат вестника, един ще каже другия ужас и ще си минат нататък по другите новини. А ако бяха написали, че две момчета от най-ранна детска възраст са системно малтретирани от пияния си баща, двете момчета са с чисти досиета, работни, може би тогава от форумите щяха да мълчат. Или някой може да каже на съд, друг да гори в ада. Кой му пука? Бащата мъртъв, децата измъчени. Не като оня дед написал оня ден във форума, че ще ги храним с захарни петлета. И що не са ги хранили като малки с тези захарни петлета, са ги хранили с шамари.